Две спасени дуспи за Светослав Вуцов през миналата кампания. Евелин Попов обаче хладнокръвен изпълнител на 11-метровите наказателни линии, така че и от тази гледна точка надлъгването между опитния нападател в синьо и младия и многообещаващ вратар на Славия ще бъде интересно. Евелин Попов и спасяване на Светослав Вуцов. Великолепна реакция от Вуцов, а Евелин Попов даде достатъчно възможности тук на националния страж на България да отрази неговото изпълнение. Левия крак на Вуцов е върху гол линията, т.е. от тази гледна точка никакви проблеми при спазването на правилата на играта. Пропуск на Евелин Попов и интригата остава с пълна сила. Центриране от корнер, право в ръцете на Вуцов. Няма обаче негов съотборник към когото той да изпрати топката.